Всеки от нас има по няколко литра кръв. И те са нежизнено нужни. Но когато се съберем заедно... И всеки дари по-малко от своята кръв, можем да спасим живота на много хора. Аз преживях инсулт и съм благодарен за кръвта, която ми дариха. Дари кръв. Тя спасява човешки живот. Една кампания на Националния център по трансфузионна хематология, Фибанк и Българска национална телевизия.